Здравейте хора, аз съм Алекс Прогеймър и днеска имам нова новина. Най-сетне ще играем на някаква игра. Само секунда да видим нещо. Ще имаме доста време, така че нека да започваме. И сега почвам да... Започваме. Да. 13,68. Искаш още да гледаш ли? Да. Още Добре, но само да ти кажа, като се прибереш вкъщи, ще си догледаш само твоето, друго няма да гледаш. Добре. Което чувстваш, Да, днеска достатъчно си гледал. Добре. Окей. Защо остави младежа и девойка? Защото малко лудуват. Малко удуват. И така са малките. Така. Да. Ето. Нова игра, която търся доста отдавна. Да, но май ще ми трябва изранната книжка, защото не са ви попълнили данните. Мале, това ще е мега досадно. Ей, тук не моля сложа камерата. Така. Имаме си камерата. Добре. Штрак. Започваме. Али? Да. Само да питам. Някой звънял ли? Не, днеска не ми се е падал човек за звъня. Точно. Разбира се всичко. Не е бъгъл. Поправка, бъгъл е. Аз взема да разтваря там листичи, гледам, че днеска беше... Че се да разделям. Стела, Стоянова, Стели, Стоянова... Мамо, чакай, че тук снимам клипче. Нека да умра. И да скипна. Скипнето си да... Направи 5 минутна почивка. Спечели почивка и се върни в маса. Ето ми отново. Така, имаше малка реклама. Така че... Аз тук снимам за хората. За хората. Штрак и запар. Добре. Моля, Така. Добре, това на доктор Златарова вече тя ще си ги оправя така нещата. Сега, тук готовим и с един подпис. Ето тук. 13,60. и... Ей, там ще кажа. Направлението трябва да го... Сега ще ви дам ли. Аз не винаги се трябва да го чувам, защото преди да ви чувам. Сега тази бележка и рецепт за вас. Сега с тези документи на третия етаж рентген. Сега. При доктора ще се връщате ли днеска пак? Да, казва се да. Добре. Значи с тези бележки и с синята здравна книжка трябва да предадете на доктора. Да. Смятайте колко е трудно това за нуб като мене. Хора да скипнем. Още веднъж ще се... И два пъти ще се пробвам. Не! Добре, веднъж. Стига, бе. Юху! Респаун. Не респаун. Мятам се. Така. Скип. И отново сме тук. Още една лека рекламичка. Така. Файна детската ти градина намалява малко. Само ли сме в моя хора? Трябва да се гърмя. Това е ужасно. Хук. Какво трябва да направя?
първото падна. Не е лесно. Чакай, аз тук съм стигал, а там как се качваш? Ага. Да. Там. Не ме харесваше. Какво стана това? Не ме харесваше. Оня продължава да иска да идва Добрин. Докторката. Добрин оня. Лето жалба да пусне. Също така. Продължава да иска да се срещне с доктор. Пак Не падна. знам, тя не иска въобще. Майко ще Той е написал в Блъснах се, десет. разбих си главата в нея. Пуснал е жалба и иска да има съобщения. Обаче има някаква връзка с Белгия. Всичкото му е на английски. Да, и на английски. Аз съм съвсем всичко на английски. Се изправяме Не мога да много. представя добре се изразява и някой друг. Той каза, че няколко езици знае. Добре, доста време. Добре, минало. Сега трябва да мина от тук. Трябва да мина от тук. Така. Така. Не падам, да. Ето ни отново още една кратка реклама, която буквално не се видя. Тук. Ало? Сега на Кузман пуснах направление за ОПГ и в същото време разпечатах му амбулаторен лист, но после се усетих, че на амбулаторния лист аз не съм вкарала прегледа и листа е без преглед. Но сложих вътре и самото направление от външен лекар, който е хирургичен. Алекс? Да. Там нещо искам да Какво е това синьото? Той нали Това е с нашата направление игра. и трябваше Мога ли да или ти снимаш? Това какво е? и там нещо пък. Това синьото какво е? Дале? Да, не дай да говориш много. Защото снима клип. Първично пуснах от доктор Рега, да. Снима клип, да. Да, не го путай, гледай само. Не дай да говориш. То заплащането не е проблем. Ето и там, внимателно, ако искаш и там седни да го гледаш. Ето тук, чакай. Ама не дай да говориш, защото... Добре, няма да говорим, нали, Пенчи? Само ще гледам. Не съм. Да. Записвай. Не го гледам. Айде. Чакай, не сядай. Защо? Ще пречеш, той снима. Оттам снима. Разбираш ли? Ти какво каза? Ела отзад да ти говорим. Да не пречим на Алекс. Да нека да се обясни. Ти искаш ли да си казваш? Защото Алекс има някакъв клип. Как играе, разбираш ли, слънчице? И затова тази точно хора. Не знам. Искаш ли да ти отрежа? Да. Обаче ще отида да питам само малко. Седиш тук, нали? Да. Айде. Мале, просто слава реклама, защото се Max време. möchte einen rustikalen Sichtschutz für seinen Garten und neue Beeteinfassung. Er entscheidet sich für einen Staketenzaun Той на und английски или на Weidenzäune, немски? da beide eine natürliche Optik haben und wenig Wartung benötigen. Bei Aquagard findet ihr eine große Auswahl an Staketenzäunen und Beeteinfassungen in verschiedenen Größen und Längen. Die Montage ist einfach, da die Rollborder mit einem Gummihammer in den Boden gehämmert werden können. Оттам. Само Още. да видим. Да, сега ще наложа. Това ли си хареса? Добре, сега ще чуем. Чакай, ще хора. Това няма.
Това скача много нагоре. Трябва да се промести. О, не, чакайте. Трябва бързо да взема стълбата. Чакайте, че имам 26 секунди. Давам си едничка. Заповядай слънчице. И да си едничка. Чакай, че не слепя. Чакай, че не избърши. Ето, че се слепка. Не хора и спрахме. Мале сме мега бързо. Това е за тебе слънчице. Да. Чакайте. Ами, хора. Не трябва. Поиска тази... Пак да записва за вадене сега за... В сряда ще дойдеш, ще дадем направление и да искаш за да трябва да дойде. Тук така. И тук вземаш чук. Казах. Че сладко сега. Каква е леля? Вкусна ли е торта? Много, нали? Мале, смятай колко съм тъп. Така. Просто скифам. Днеска на обяд кой те води? Папи, чичо ми. Не, той е много строг май. Не, изобщо. Щом се накара. Той ще отидваме в тези комисията. Чакай, Алекс, не се намираш вкъщи. Хайде при мама първо и след това. Контрола беше стоп. Аз тук трябва да гледам. Айде, спускайте се. А, така. О, тук. Чакай, аз тук. Уморено ми е много, що така не знам. Не ви то видях, каза, че предавали да вали. Хилпо. Ами, за село, значи вчера от 4 до 4:30 така хубавичко заваля. Приключно. Разхлади се доста. И се усеща... Това ни- Да. Какво ще каже, че тук Хари Потър е умрял? Не знам. Има белек, има очила, кръгли. Нито го гледам, нито го познавам. Много съм добре. Ей, да си, тя е друга особа. На то не иска и трика тръгне. Доктора ги диагностицира. Майко, смятай колко За заболяване, тя няма и тя се Тя с нещо имаше наистина. Рече, че не е добре жената направо, като нещо на кризи. Оня ден беше дошло едно бременно и то такова по същия начин. И нали, той, защото вика, къде ти е, нали, обади се на джипото, за да може там да се уточни, нали, какъв антибиотик да изписа. И тъс изведнъж почва да изпада в нервна криза. Както и така почна да се клати, почна да се привърта. Викам тези хора, не знам. А тя с бременна предния ден дойде по-обедна почивка и с един висок, слаб мъж. Стоматолог, викам, от 12 и нещо, обедна почивка. 17 годишно. Да. Колко ще е прегледа? Викам, здравна книжка нямате ли? Не носи. 50 лева прегледа, 45 лева снимката и след това са влиза в кабинета на мен. В коя държава живеем? Викам, излиза какво сте, не носите ли здравна книжка? Нямаме, не носим. Що направиш? Пълнолетните пак ли плащат? Тогава осъдените се. Тя е временна и пълнолетна. Просто търсех място за умиране, не знам. Все пак трябва да има документ и да попълним и да не взимаме пари. Вратна къса, дейбата, излязаха те. Следващия ден тя сама идва, че с нея беше. И оформихме и там документа, ама... Айде. Пълни перфундителни. То живота, стреса и... Не знам. Ама и той обаче... Някои хора сами си го правят.
Зато всичките сме под стреса. Не може учиш да се държиш като хванато колата. Сега тук развива. Където и да отидеш, чакаш, виждате, че попълваш. Аз работя, имам пациент. Защо дъвча? Аз разбрах. Още аз дъвча същото време погледнах нея. Един час си гледаш, вика, че нито после един час тя си гледа, нали трябва да попълня.